И здравейте хора, това съм аз, Пликаторът БГ. Днес ще снимам на Clash Royale, няма да снимам много особено. Само ще отворя този клан чест. Да видя какво ще ми се падне, защото искам да го отворя пред вас. Надявам се да ми се падне електро. И знамени трикчета. Е така го цъкам, ама. Не мога, защото не съм тъснарина. Тогава ще искам палци за да лок. И е така цъкате, само цъкате да логат. И може да ви се падне. Фак! Така, време. 1600 голд. Един москитар. 6 инферно тавра. 7 помпички. 54 бомбара. 13 батъл рама. И няма да има, ще има епик. Един път ли няма ми се падне легендари, бе, хора, бе. Така. Къде ми е рейджа, бе? Си го апгрейдна. Втори левел рейдж. Тъпо. Чакайте сега да напиша тук нещо. Така, нямаше легендари. Какво пишеш, бе? Нов си ти. Нов си ти искаш. Така. Искам да изгледам тук две битки. На 11 арена. Искам да изгледам да намеря това кеме. Такова. Да го видим той дали верно е бил на 11 арена. Той един път е казал, че е бил и на 12-та. В смисъл е бил в лигата. Той ми е казал. Не в тая ми е казал, че ми е. Така, това ще бъде всичко за мен. Абонирайте се и ми лайкнете клипа.